Давайте подкрепите YouTube. Аз съм Скамастър БГ и днес ще снимем на Агария. И се казваме Скамастър БГ, нали? Скамастър БГ. Както виждате, аз съм 13 лева. Това ми е Фейсбука. Малкото. Охо, чо. Охо. Чутка. Не бе, какво правих? Какво може? Вой. Тия камера клещиха. Тук нямах никакъв шанс. Хаштаг нямах шанс. Хелпер. Ле. Ха-ха-ха-ха. Преследват ме. Извинявайте за тези звуци, където чувате. Може би чувате, де. Дужи. Но тук има по-големи от мен, няма какво няма. Нашата цел в момента е да стигнем поне 10-то място. Ох, кака. Ох, да, колко ми. Ник. Гледай. Виж какво е. Първо ще стигна. Но... Хора. Това направо го пребия за малко. Бяга! Дужен! Нещо такова. Да сме 6 сега. Вой! То могат над един удар. Хаштаг един удар. Ще играем по-надолу. Но отбор. Вау. Добре, ние спадаме най-малкото. И сега ще готвим всички си вече. И на мен. Така. Той от моят. Охо. Изи пизи, няма сквизи. Бе, то много голем бе. И то половината сигурно техно. Да, що пък не ни размяна малкото? Що пък не? Ще го взям, то ще го взям, край, взям. Охо, то направо скъсах. То сега ще скъса мен. Урод мазяде. Майко. Странно. Опът това. Не това бе. Какъв това? Я звън на 112, това не е честно.
То много тъп. Аз по това вече не мога да взема. Я ще взема ли? Да идем. О, без. Така се пика. Вижте колко съм добър, бе, не е като с Литарио. Само далеко да не ме изядеш. Но то му ме изяде. Дай да бе, що ще вие, бе? Ще оцелея. Оцелех. То му иска да ме тръгне, нямам нищо. Мама! Мама ме изяде! Охо! Боже! Ако бех жив! Експериментално! Охо! Друже! Сега го обичам най-много. Джумбо! О, както щех да го тролна, хора. Така щех да се смея после. Да, точно така. Искам да живея. Ох! Вижте! И добре, хора, това ще бъде този клип. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре и се абонирайте. Аз бях SkyMaster BG и до следващото видео.